който иска да се връща при Бога. И мощи, които трябва да дойдат, за да се покаят пред Бога. Да се върнеш при Господа. Върнете си при мен и каза Господи, аз ще върна при вас. Върнете напред, върнете напред. Върнете се при мен и аз ще върна при вас. Слава на Бога. Дигнете ръце към Господа, едната ръка във въздуха, другата на сърцето служи. Ти няма да може да стоиш, ако си с детето. Кажи Боже, прости ми всеки грях. Отстъплението, неверието, бунта, греха, измий грех със святата кръв, да може плакне. Аз се покаявам за греховете си и взимам решение да не следвам Тебе, а не греха. Отречам се от Сатана. В името на Исус разрушавам всяка връзка на грях и нечестие и тръгвам напред към Тебе, Господи. Дай ми сили, подкрепи ме да живея праведно с Тебе. И ми измий сега съвършено със святата кръв. Предавам греха си на Христос, който умря за греха и възкръсна за оправданието ми. Божи Сине, спаси ме! Божи Сине, прости ми! Благодаря ти, Господи! Благодаря ти, Господи! Името на Господа Исуса Христа да ги очистиш, освобождаваш всеки грех. Връщате към Бога. Връщате към Бога. Това не е края, това е началото на вашия нов път с Господа. Път на правда, святост и чистота. И вземете Божието Слово и го приемайте в сърцето си. Дигни ръце към Господа и кажи, благодаря ти Боже, че ти ми прощаваш. И аз имам решение да живея живот на правда. От днес ми завинаги. В името на Исус. Слава да Бога. Нека пляскаме на Господа. И бъдете твърди в Господа. Не после се явайте в Господа и силата на Неговото Божество. Господа, да посетите весите. Нека дигнем ръцете.